Уча се вече е социална придобивка за служителите на топ работодатели в България. Изберете абонамента за Уча се като изненада и за вашите колеги и подкрепете семействата им. Уча се е най-награждаваната образователна платформа в България и помага на стотици хиляди ученици да учат по-бързо и лесно. С абонамент за платформата вашите служители ще са спокойни за успеха на децата си в училище, а вие ще се отличите като грижовен работодател, който подкрепя българското образование. За още по-голямо удобство, при споделено финансиране на абонамента, служителите ви могат да го получат директно от сайта на Уча се, като въведат служебния си имейл. Научете повече как може да зарадвате колегите си, като изпратите запитване в нашата корпоративна страница.